Добър вечер, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. В тази празнична вечер, в очакване на Възкресение Христово, заедно ще проследим в ефира на Българската национална телевизия празничното пасхално богослужение от Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Богослужението ще бъде възглавено от Негово Светейшество, българския патриарх Неофит, в съслужение с епископи, архиереи и свещенослужители от Българската православна църква. Това празнично богослужение е изградено от няколко последования. Полунощница, която в началото ознаменува момента на погребението на Спасителя, с която завършва Велика събота и Страстната седмица, момента, в който все още се възпоменава погребението на Христос и престоя на пречистото тяло на Спасителя в гроба, но с очакване за момента на възкресението. След това, точно в 12 часа, според установения богослужебен типик, устав, се възвестява Възкресението, както ще видим. И след това започва пасхалната утринна служба, която има възкресен празничен характер. Виждаме в момента, преди началото на богослужението, Благослови, Владико, Святейши Владико, благословен Бог наш, всегда ни присно и във веки веков. Видяхме посрещането на българския президент, господин Румен Радев. Слава Тебе, Царю Небесни, Отещеля души, истини и живезде си вся изпълняй. Сокровища благих и жизни подателю, прииди и всели се в ние, очистени от всякия скверни. И спаси, Блаже, души нашия. На много е лета, Святейши Владико, Свети Божи, Свети крепки, Свети безсмертни, помилуй нас. Свети Божи, Свети крепки, Свети безсмертни, помилуй нас. Свети Божи, Свети крепки, Свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние и пресно и увеки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, свети и посети и изцели немощи наша, имене Твое го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и увеки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да святиться име Твое, да прииде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни, и даж нам днес, и остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим. И не введи нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сина и Святого Духа, ныне и присно во веки веков. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Приидите, поклоним се Цареви нашему Богу. Приидите, поклоним се и припадем Христу Цареви нашему Богу. Приидите, поклоним се и припадем самому Христу Цареви и Богу нашему. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие, очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях, ме роди майка ми. Ето Ти обикне истината в сърцето и вътре в мен ми яви мъдростта си. Пороси ме си сопи, ще бъда чест, уми ме и ще бъда побял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми, изглади всичките ми беззакония.
Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си, Светия Твой дух, не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение, из властния дух ме утвърди. Беззаконните ще научи на Твоите пъти, ще нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение, езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените и Йерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя алтар ще възложат телци. Чухме 50-ият покаян псалом. Сега следва изпълнението на канона. Канона Волною морскою. А в този момент виждаме и литийното шествие с пренасяне на благодатния огън от синодалния параклис, свети цар Борис, Михаил Покръстител. Параклиса в синодалната палата, където той се съхранява след като беше донесен с правителствения самолет от Йерусалим от църковна делегация на български духовници, начело с старозагорския митрополит Киприан. А както всяка година в този момент се пренася благодатния огън, който след това ще бъде преподаден от Негово Светейшество в момента на възвестяване на Христовото възкресение по време на последованието на възкресение, когато Негово Светейшество ще излезе от царските двери на Солея и ще призове вярващите да дойдат и да приемат светлината от незалязващата светлина и всички да прославят Христа, който възкръсна от мъртвите. Благодатният огън се съхранява в параклиса на Светия Синод, така че видяхме през тези две години по време на пандемията, когато имаше ограничителни мерки, тогава също можеше да се преподаде и да се разпространи благодатния огън във всички епархии, във всички храмове и енори в Българската православна църква. Чуваме духовниците да изпълняват стихирата «Възкресение Твое, Христе, спасе, ангели, поют на небесех и нас на земли сподоби, чистим сърцем Тебе славити». Ето виждаме момента, в който Негово Светейшество посреща благодатния огън и според това древно последование, което има така произхода си от Йерусалим, от гроба Господен и е възприето в литургичната традиция на Православната църква, последованието на Божествената светлина, на благодатната светлина. То се изпълнява във всички храмове, всички православни храмове. Виждаме в момента как се запалват всички кандила, всички свещници. Това бяха трикирите и дикирите, с които Негово Светейшество ще благослови
кръстообразно, осенявайки вярващия богомолен народ, който вече се събира вътре в храма и извън храма в очакване да бъде посрещнат момента на Възкресението Христово и всеки да получи с благословението на Негово Светейшество от благодатния огън, за да бъде занесен в домовете на вярващите християни за благословение на техния дом, на техните семейства и като израз на вътрешната светлина, на радостта от Възкресението. Първата част на богослужението има характера на едно всенощно бдение, едно очакване, тъй като според евангелския разказ, според новозаветното повествование, Възкресението на Исус Христос като събитие се е случило в полунощ, в първите минути на новия ден. И затова и тази първа част от пасхалното богослужение има този характер на очакване, на трепетно очакване на Възкресението, докато следващата пасхалната утринна служба има възкресен, празничен характер вече, когато многократно се изпълнява тропара на празника «Христос Воскресе» и всички други песнопения, празничните стихири, пасхалния канон, всички тези богослужебни песнопения, последования вече носят този възкресен характер. С това богослужение вече започва и един нов празничен период в църковния календар, а именно така наречения пентикостарен период. Празника Възкресение Христово играе с ролята на своеобразен център в празничния календар, в годишния празничен кръг на всички християнски празници. И Великопостния период и Страстната седмица до този момент се отслужват и организират в богослужебния живот на църквата според така наречения постен триод, т.е. богослужебната книга, която съдържа последованията по време на Великия пост и Страстната седмица. А от този момент започва така наречения цветен триод или песнопенията, всички богослужебни последования, молитвени последования вече носят един възкресен, пасхален, радостен, тържествен характер, защото по време на Великия пост християните очакват и се подготвят да посрещнат Възкресението на нашия Господ Исус Христос, а от този момент, от днешния празник, който винаги се посреща в полунощ и започва и празничната, възкресна, света златоустова литургия, започва и този период, който също се разделя на няколко етапа или на няколко периода. Първо до Възнесение Христово, периода в който християните се поздравяват ежедневно с поздрава «Христос Воскресе». След това периода от Възнесение Христово, от 40-тия ден, както според евангелския разказ, след своето възкресение Исус Христос в продължение на 40 дни се е явявал на своите ученици, за да им разкрие тайните на Царството Божие и след това се е възнесъл на небесата, където седи отдясно на Отца. Виждаме и тези
празнични икони в момента, които изобразяват точно тази последователност на евангелските събития и на празниците, Възкресение и Възнесение, Господне. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, единый пресный во веки веков. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззаконие наши, святи и посети, исцели немощи наши, и пред Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, единый пресный во веки веков. Аминь. Сега богослужението продължава след изпълнението на канона с неговите песни. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, и Възкресният тропар, който изпълнява църковния хор, когато слезе към смъртта, когато прие смъртта, животе ти, безсмъртни животе, Христе, който си безсмъртния живот, ти умъртви ада с блясъка на Твоето божество. А когато и умъртвените изведе от преизподнята, всички небесни сили възклицават от невечернего света и прославите Христа, възкресшего из мертвих. Сега започва последованието на Възкресение с тези думи. Елате, приемете светлината от невечерната светлина и прославете Христа, който възкръсна от мъртвите. Същите думи произнася и църковния хор. А първи ще се удостоят да вземат светлината от Негово Светейшество, да запалят своите свещи, тези лампади, които изразяват радостта от Възкресението. Официалните лица, държавните и правителствените ръководители, президента господин Румен Радев и министър-председателя господин Гълъб Донев, които присъстват на съответното почетно място в храма като официални лица, представители на държавната власт, както е според древната църковна традиция. Сега вече Негово Светейшество ще поздрави Следованието на Възкресение Христово продължава с литийно шествие, по време на което се изпълнява тази празнична възкресна стихира. Възкресение Твое, Христе спасе, ангели поют на небесех и нас на земли сподоби, чистим сърцем Тебе славите.
Твоето възкресение, Христе спасе, ангелите пеят на небесата и нас на земята ти сподоби с чисто сърце и ние да те прославяме. Свещенослужителите, начело с Негово Светейшество, излизат от светия алтар, преминавайки през храмовото пространство, през центъра на храма и излизайки пред храма, където ще бъде прочетено евангелското четиво, евангелското повествование за Възкресението. Последованието от Евангелието според евангелист Матей от 28 глава. А в този момент също така се разпространява и благодатната светлина на благодатния огън, за да може с запалените лампади, с запалените свещи, изразяващи радостта, благодатната светлина в сърцата на вярващите, да се посрещне и момента на Христовото възкресение. Църковният хор изпълнява също тази възкресна стихира. Сега следва евангелското четиво, което Негово Светейшество ще произнесе. И усподобите се нам слишане Светаго Евангелие, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост прости, услышим Святаго Евангелие. Мир се. От Матея, Святаго Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, славе!
внимаваме. Като мина събота на разсъмване, в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи и отвали камъка от вратата гробни или седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг, бели като сняг. И пазачите, уплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнатия Исус. Няма го тук. Той възкръсна. Както беше казал, дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. И идете скоро да убедете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето, преварвали Галилея. Там ще ги видите. На, казах ви. И като избързаха стаза от гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Иисус ги срещна и рече: радвайте се! Чухме евангелския разказ за възкресението на Исус Христос. Благослови, Святейши Владико! Слава Святей, единосущни и животворящи и неразделни Тройце, всегда, нини и присно, и во веки веков! С този възглас започва пасхалната утринна служба.
да възкреснет Бог и разточат се врази Его и да бежат от лица Его, ненавидещи Его. Изчезает дим, да изчезва, яко тает воск от лица огня. Ако да погибнат грешници от лица Божия, а праведници да възвеселят се. Ден Его ще твори Господ, възрадуем се и възвеселим се во. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. И ние и присно и во веки веков. Чухме празничното песнопение, празничния тропар. Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! И сега вече след 12 часа, трикратно, Негово Светейшество, поздрави вярващите, възвестявайки Христовото възкресение, като многократно в богослужението и в молитвословията ще чуваме този празничен тропар, кратките думи на празничното възвестяване на Христовото възкресение. Христос възкръсна от мъртвите и със смъртта си смъртта победи. Пасхално послание. Възлюбени в Господа, чеда на Светата ни църква, радостната вест за възкръснали от мъртвите Господ Иисус Христос и тържеството на живота сгрява сърцата и просвещава умовете ни, прогонва далеч от нас всяка тревога, мъка и отчаяние, укрепва и утвърждава вярата ни. И озарени от светлината на възкресението, ние отново ликуваме с пасхалния поздрав. Христос воскресе! Воистина воскресе! Възкръсна Христос!
и смъртта завинаги изгуби властта, която имаше над човешкия род. Възкръсна Христос и мракът отстъпи пред светлината, която не можеше да обземе. Възкръсна Христос и животът се възцари. И макар в нашия свят и днес да сме свидетели на изблиците на злото, ние обаче знаем, че Неговото тържество е само привидно, защото цялата Му власт беше погълната с победа. И затова вече не скърбим като такива, които нямат надежда, защото Христос възкръсна от мъртвите, със смъртта си смъртта победи и на тия, които са в гробовете, живот подари. Със своето славно възкресение Господ победи смъртта не за себе си, а заради нас, за да имаме ние живот. Той за това и се въплати, живя между нас, яви ни своята божественост и светът видя славата му, слава като на единороден от Отца, защото такава беше Божията свята воля. Всякой, който вярва в Него, да не погине, но да има живот вечен. Христовото възкресение е фундаментът на нашата спасителна вяра. Върху Него се основава нашата светла и от нищо непомрачима надежда, а нашата вяра и надежда намират осъществяването си и се проявяват по най-добрия начин в любовта, на която пръв Христос ни научи. Тази любов Той ни завеща като неотменим белег за принадлежността ни към Неговото ново общество, Неговата свята църква. Като принадлежащи към църквата Христова, ние познаваме и притежаваме откровението за Божията воля, най-съвършеното и достъпно за човеците, затова Господ очаква от нас да принасяме и нашите плодове. А своите плодове ние принасяме тогава, когато изпълняваме и най-важната Христова заповед към всички нас. Тази е моята заповед. Да любите един другиго, както аз ви възлюбих. Без любовта към другия, към нашия ближен, християнството ни е само привидно и ние не сме Христови. Христовото възкресение, в чиято радост живеем днес, и чрез което имаме надежда и вяра да наследим живот вечен, е резултат и плод на Божията любов към нас, човеците. Спасителят Господ Иисус Христос пръв ни възлюби и ни възлюби до край. А затова и нашият път към възкресението и вечният живот в лоното на Отца е път, който не може да бъде извървян без истински жертвената, безкористна любов, която е венецът на християнските добродетели и на християнското съвършенство. Днес тази съвършенна христоподражателна любов е по-нужна от всякога. Днес, когато изпитанията и пред християните, и пред цялото човечество се увеличават неимоверно, когато живеем във все по-голяма несигурност и страхове, когато природни бедствия, военни конфликти осъждат стотици и милиони на изгнанничество и лишения, а преждевременно погубените човешки животи са безброй, в света все повече се засилва тягостното усещане за безсилие и безпомощност. Неспособността ни като хора да живеем в траен мир и благоволение, в смирение, взаимно разбирателство и взаимопомощ, отсъствието на състрадание и милосърдие в отношението на човек към човека, а също така и нежеланието за осъществяването на Божията свята и съвършенна воля, всичко това все по-видимо определя облика на съвременния свят и заплашва да ни лиши от увереност в самия смисъл на нашия живот и съществуване. Като християни ние знаем, че единственото, което е в състояние да промени тази нерадостна картина, да върне и да укрепи увереността ни в смисъла на спасението, а с това да промени реалността, в която живеем, това е упованието ни в Бога и в Неговия благ промисъл за света,
и човека. Като християни, ние не забравяме, че по Божий промисъл човекът е създаден не за смърт, а за живот. Че тъкмо, за да имаме живот, сам Бог влезе в света, за да може чрез своето възкресение да върне човека на пътя към неговото богоуподобяване. Тази е единствената наша истинска утеха и затова днес, независимо от всичко, на което сме свидетели в света, радостта ни е пълна. Христовото възкресение е дивен плод на безпределната Божия любов към нас. Възкръсналият Господ е начало за всеобщото възкресение на всички, които са Христови. Нека в деня на Христовото възкресение, прославяйки победата над смъртта и тържеството на живота, да отправим още по-усърдни молитви към Всеподателя за всички, чийто живот е бил отнет във война или при друго злощастие, както и за всички страдащи, угнетени и унеправдани. И да придружим молитвите си с дела на милосърдие и добротворство, на онази съвършенна любов, която води до славата на кръста и светлината на възкресението. Отечески и всесърдечно поздравяваме всички чеда на Светата ни Православна Църква, в родината и далеч от нея, с благопожелание за чиста и светла пасхална радост. Мирът и благодата на възкръсналия Господ и Спасител наш Иисус Христос да бъдат с всички вас. Честито възкресение Христово! Христос воскресе! Воистина воскресе! Председател на Светия Синод, Неофит, патриарх български и митрополит Софийски, членове на Светия Синод, Сливенски митрополит Йоаники, на САЩ, Канада и Австралия митрополит Йосиф, Великотърновски митрополит Григорий, Плевенски митрополит Игнатий, Ловчански митрополит Гавриил, Пловдивски митрополит Николай, Западно- и Средноевропейски митрополит Антоний, Варненски и Великопреславски митрополит Йоан, Неврокопски митрополит Серафим, Русенски митрополит Наум, Старозагорски митрополит Киприян, Врачански митрополит Григорий, Видински митрополит Даниил, Доростолски митрополит Яков. Чухме патриаршеското и синодално послание за празника Възкресение Христово. Богослужението продължава с велика ектения. За мира, свище, за спасение на нашите души, на Господа се помолим. За мира на целия свят, за богостоянието на светите Божии църкви, за единението на всички, на Господа се помолим. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, богоговение и страх Божий, на Господа се помолим. За Светейшия наш Отец Неофит, патриарх българския, Светейшия български синод, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за целия църковен клир и за всички люди, Господа се помолим. За благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа се помоли. За да им се помогне да се покори под нозете им всеки враг и противник, на Господа да се помоли. За този град, за всеки град, страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помолим. За
За тия, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение, на Господа да се помолим. За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилвай, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, пребогословена, славна Владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. След великата ектения. Тебе е всяка слава, чест и поклонение от Своя Сино и Святому Духу, нини и присно, и во веки веков. След великата ектения, която чухме, свещенослужителите заедно с Негово Светейшество, Божия народ и църковния хор отново се връщат в храма. Следва едно последование, интересно последование, при което при затворена врата, при затворените врати на храма, свещеникът трикратно почуква с кръста на вратата, което изобразява отварянето на царските двери, на небесните двери. Отварянето на райските врати за човешкия род след възкресението на нашия Господ Исус Христос и самото влизане в храма вече изобразява влизането в благодатното Божие царство, в царството на Светия Дух, на благодата, което е като едно възвръщане на райското състояние, на райското блаженство, загубено от човечеството след грехопадението на прародителите, а след възкресението на Исус Христос в благодатното лоно на църквата, която е тяло Христово, се възвръща и благодатния живот на човека с Бога. Така Негово Светейшество произнася тези думи. Възмите врата, князи ваш, и възмите врата вечно, и внизите цар слави. Възмите врата, князи ваш, и възмите си врата вечно, и внизите цар слави. Подигнете се порти, подигнете се вечни порти, за да влезе царя на славата. Кой е царят на славата? Пита свещеникът отвътре и отговорът е крепкият и силният Господ, силният на война. Това е Господ, царят на славата. Това са едни стихове от Псалом 23, от 7 до 10 стих. Това са месиански стихове, които се отнасят за Христос.
Сега отново с изпълнение на песнопението «Христос воскресе из мертвих». Празничния възкресен тропар, Негово Светейшество заедно с другите епископи, свещенослужители, архимандрити и църковнослужители и целият Божий народ отново влиза в храма. Като вече всички вярващи са запалили своите свещички, своите лампади. Виждаме какво огромно множество от вярващи християни са се събрали извън храма, където се възвестява възкресението на нашия Господ Исус Христос. В този тържествен момент, според учението на църквата, пасхалната радост, възкресната радост обхваща както земната, така и небесната църква и заедно с ангелите на небесата. Цялата земя, цялото творение ликува и се радва, като става съпричастно на благодата на спасението на възкресната пасхална благодат. Се изпълнява многократно като тържествено възвестяване на Христовото възкресение. Христос възкръсна от мъртвите, като със смъртта си смъртта победи и на тези, които са в гроба, живот подари. Това е радостното, утвърждаващо живота песнопение на Възкресение Христово. Това песнопение се изпълнява, докато Негово Светейшество заеме мястото си в Светия Олтар, отново да предстоятелства следващото. Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Отново трикратно поздравява вярващия Божий народ с възгласа Христос воскресе, Негово Светейшество, благославия вярващите. И сега последованието на празничната възкресна утринна служба продължава с възкресния канон, едно песнопение, което също възвестява и прославя Христовото възкресение. Много от вярващите християни вече с запалените свещички, с тези горящи лампади, се запътват към своите домове, други ще влязат в храма, за да останат до края на пасхалната утринна служба и след това да присъстват на празничната възкресна света литургия, златоустова света литургия, след което да приемат свето причастие. В този празничен ден в Древната църква много от подготвящите се да приемат светото кръщение
вярващи християни са получавали своето кръщение и в продължение на цялата седмица са носили своите бели дрехи, които са им били давани при кръщението. И това е една от традициите, според които и следващата седмица се нарича Светла седмица, а също така, защото цялата седмица има пасхален, възкресен характер. Следва малката ектения. Пресветлою, пречестною, преблагословенною, славно Владичество нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святими поминувши сами себе друг друга и весь живот наш Христу Богу предадем. Богослужението на Възкресение Христово е изключително тържествено, празнично. Царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ни не и присно, и во веки веков. Възгласите от пасхалната утринна служба произнасят епископите, мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод и председател на църковното настоятелство на Патриаршеската катедрала св. Александър Невски, епископ Поликарп, белоградчишки епископ Поликарп, викарий на Негово Светейшество в качеството му на Софийски митрополит, и браницки епископ Пахоми, ректор на Софийската духовна семинария. Тези трима архиереи участват в празничното възкресно богослужение. А църковният хор изпълнява определените възкресни песнопения. Песнопенията от празничната възкресна утрина са посветени на радостта от Христовото възкресение, както чуваме и постоянно възгласите и поздравленията за възкресение Христово. След празничната възкресна утринна служба богослужението ще продължи с света божествена литургия, както в Патриаршеската катедрала, така и в другите православни храмове, във всички епархии, всички енории на Българската православна църква. А утре също ще продължи възкресното богослужение. Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присну, и во веки веков. Нашето пряко излъчване от Патриаршеската катедрала св. Александър Невски завършва. Христос Воскресе! Честит празник! Бъдете отново с Българската национална телевизия в утрешния ден, когато ще излъчим и проследим заедно празничното пасхално богослужение за така нареченото Второ Възкресение от столичния митрополитски катедрален храм Света Неделя. Тогава също се възвестява Христовото възкресение, като се припомнят евангелските разкази за
явяването на възкръсналия Христос на Неговите ученици, на апостолите, чрез възвестяване на това евангелско повествование на различни езици, което е отредено в богослужението на църквата. Христос Воскресе! Честит празник! Бъдете отново с предаванията на празничното възкресно богослужение и с програмата на Българската национална телевизия. Христос Воскресе! Благодаря.